Ще вземе малко копче. Да. Пости. Какво да речи? Чувстваш ли Коля? Това ще го измъкне, бе. Дай ми екран. Цъка спей си изкача. Трябва телефон иска да ми казва. Ще звънне на някой друг папагал. Не. Слушалките. Не е много добра идея, не. Не. Я снимай за малко. Чакай. Това ли е? Ей си. Ще вземе хапчета. Та си църкне на пада. Не, не рей здравата, не може. И се пази. Ево, я мини към него. Какво бе му кабел? Взима кабела на мишката, бе. Да. Не му дай хапчетата, бе. Но ти... Ево, кабел пък. И какво ти го настъпи, бе? Какво вика това? Дай са малко твоите копчета. Браточка, нали няма да ми купиш АВП за къщите? Мисля, че няма да спееш 60 пари. Дори да е папага. Не, бадай, тия копчета са мои. Абе, ще хочеш да цъкнеш в наградата, лампа. Слушалките сега ще ги разглобя. Пуска то. Пази се. И прекъсна кабела, бе. Сега ще виж ти. Я му облачи малко, аз да не му вкари. Не бе. Чай, че съм мек. След към лампата. Беличката на вратни. На ключовете. Брато, играе, брато. Остави да ти купи, да. Няма да купуваме. Това на тия баница режи паяш. Кой ти даде да скачаш, а? Добре, сега нищо не си направил. Да смени скоро върви. Из попугая без попугая. Сби! Брато! Бега! То ти натисна F и... F5. F5 си натисна. Не беше F5. F5 е. Верно, като натиснеш F5 и какво? Лампата иска да вземе. Сами държиш то, бе. Много добре. Интересно е това път. Здравейте, бе, смутаняци, тъпи, гадни, идиоти, тъпанари. Стига. Иде да ти играта. Тъпанари, бе, помня ти. Ен се издели там. Гадняр!
И сега не мога влезеш. Не, ставаш и да мога. Стана ми интересно, като ми показах пазара. Сега ще ти като ти прекъсвам кабел на мишката. Ей, негър, Той го гризе, бе. стига ни смотна. Не бе. Бека си. Чоко беги, бе. Там на който да те поде. Аз вика вече човешка ръка. Не, споко той за 3 дена тук и нека свиква само с обстановката първо. И те, не ми си играйте. Чоко, Не, пак. я пей нещо. Това песен ли беше? Това беше част Ще от го песента. болиме като песен. Тия слушалки са доста интересни момиче. Ерба. О, yes. Нещо се активизира. Сега да видим по монитора какво му да развалим. А не, още не слушалките. Кабел. Слабото е. Доста интересно правото с тия слушалки. О, извинявай. Айде, стига толкова.